chamar. 4 любими места в Пловдив и с Богом на лошите снимки. С Oppo Reno 13 и AI Eraser Tool можеш да премахнеш всеки ненужен обект за перфектния кадър. Снимаш през стъкло или витрина? С AI Reflection Remover можеш да премахнеш излишните отражения от всяка снимка. Вече сме на NPTP и тук тестваме функцията Clarity Enhancer, с която снимките стават още по-ясни и красиви. И хайде до фонтана с пеликаните в центъра на Пловдив, където тестваме функцията AI Unblur. Тя превръща и най-размазаната снимка в шедьовър. В началото всичко е без цвят. Светът е една картина, но трябва да имаш правилните бои, за да я нарисуваш. Oppo Reno 13 е правилната четка за това изкуство. С AI, който вдъхновява живот на всяка снимка, премахва излишното и заостря важните мигове. Природата не се нуждае от филтри, но понякога камерата не успява да улови това, което виждат очите. Функцията AI Color Enhancement кара цветовете да оживеят така, както ги е създала природата. Ярки, истински и неповторими. А какво ако ти кажа, че всеки един твой спомен може да бъде перфектен? AI Unblur на Oppo Reno 13 възстановява детайла, за да запазиш спомена ясен, жив и истински завинаги, така както си го изживял. Улови красотата такава, каквато е. Неповторима. Идея за уикенд в Родопите и трикове за епични снимки с приятели. Започваме от кулата Снежанка и разходка до Орфееви скали. Снимката, която най-много харесваме, е загубила детайл. Ще използваме опцията Clarity Enhancer на Oppo Reno 13 и ще превърнем кадъра в ясно изображение. Преминаваме през китното селце Широка лъка, потапяме се в атмосферата и правим снимка за спомен. Хванали сме няколко ненужни обекта, които с лекота ще премахнем с AI Eraser Tool. Посещение на язовир Доспат не може да мине без малко приключение. Грабваме каяк и гребем неуморно. Снимките, които сме направили, са леко размазани от движението. Ще използваме опцията Unblur и за секунди имаме ясен и чист кадър. Събудили сме се рано да се насладим на тишината и спокойствието на водата и тестваме опцията Remove Reflections, за да премахнем излишните отблясъци от снимките, които сме направили. Завършваме с красив залез на екопътека на Вястата и запечатваме този момент заедно с Oppo, защото приятелството се крие в детайлите.